За един пич, който в пустинята без вода, вече втори ден, едва вече Крета. И на съседни Сири видял кладенец на около 500 метра. Те 500 метра ги минал за час и половина. Толкова вече бил изморен. И стигнал до кладенеца, надвезил се да види колко е дълбок и гледа, че няма дъно. И казал, добре, сега ще видя колко е дълбок, за да предприемем следващи действия някакви. И намерил едно камъче и го хвърлил и се чул. Без дъно. И така, това не е нещо, че намеря по-голям камък. И потърсил и намерил такъв камък и го хвърли. И това вече казва, тук има нещо много неестествено. Това са някои от 10 най-странни случаи, които са ми се случвали на мен поне. И си казвам, ще намеря нещо по-голямо, и намеря някакъв много голям камък, такъв фърлил и така, явно това е смъртта. Айде да намеря някаква траверса, огромна, на някакви изоставени от англичаните влакови линии. И едва домъкнал до кладенеца, едва вдигнал и такъв едва хвърлил. Така ясно. Легнал си и си чакал да си умре вече, защото видимо явно нещо не е наред. И в това време една овца се затичала към него, прескочила и изскочила вътре в кладенец. И така, толкова ли е шашело като умреш? Много е интересно, браво. И в този момент дошъл един човек и казал, извиняйте, че ви притеснявам, виждам, че си почивате. Но искам да ви питам една овца да сте виждани. И така, да, видях една овца. Дайте ми малко вода. Да, пил си всичко, вече почва да се прави. Така, абсолютно видях една овца и тя се затича и скочи в кладенец. И човекът казва, как ще скочи в кладенец? Аз се бях вързал за една траверса.